Крилара Бяс ще се срещнете с главният съдебен лекар доктор Кей Скарпета. Последният случай, пред който се изправя, е свързан с убийството на бивша кралица на красотата. За подозряне годеникът на жертвата. Скарпета неволно се превръща в свидетел на сензационния процес за убийството. Тя ще се изправи пред много сериозен враг в процеса на разследването. Като свидетел по случая е подложена на кръстосен разпит. Какво ще стане когато Кей разбере, че сестрата на съдята по делото е убита? Трилърът Бяс ще ви влече в едно много напрегнато разследване, в което врагът дебне от всякъде.